така малко по-дълъг период на време сме замислили. В момента да направим отбор, който естествено да бъде малко по-добре от това, което беше първия сезон, особено последните матчове. И така отбор, който да бъде в основата на този отбор, да бъде за до година. Когато се знае обаче съдбата, футболистите ще имат и необходимата мотивация да влизат в тези двобои. Те за това са и млади футболисти, не са някакви звезди, селекцията ни няма да бъде от кой знае колко голяма. Ще гледаме са бургаски момчета, които са минали през нашата школа. Така закърмени малко с футболен клуб Нефтохимик. Не мисля, че трябва да мислят по този начин. Мисля, че те трябва да проспирират като футболисти и същевременно с тях отбора и клуба да проспирира като клуб. Хубавото е, че клуба малко или много така тръгва нагоре, специално в финансово естество. А това беше най-важното, така да заздравее клуба. Ние имаме 2-3 приоритета тук в нашия клуб. Първо е клуба, второ е детско-юношеската школа и трето е отбора. Тази година поне такива са приоритетите. И така, това, което сме замислили и можем да го, и ако можем да го реализираме, аз мисля, че ще бъдем доволни не само ние, но и феновете на Нефтохимик. Ще бъде ли привлечен Цветомир Цонков? Да, Цветомир Цонков почти сигурно остава тук, дори днеска би трябвало да подпише договора. Той е едно от попълненията, които ще имаме. Има още едно момче, което утре мога така да питате и да ви кажа дали е подписал договор. Той също е наш юноша на Нефтохимик, момчето е родом от Сливен. И ще има сигурно още 2-3, максимум до 4 попълнения, няма да има повече. Ще разчитам и на момчета от школата. Това ще казах ви. Всичко се прави с идеята да направим една основа на отбор, който до година, живот и здраве, веднага да гони и връщане в професионалния футбол. Защото лично, за друго, което да си говорим, е малко илюзия. Вие лично как приемате това предизвикателство пред вас? Значи, да ви кажа честно, в момента всички работим за клуба. Честно да ви... Наистина е така. Иначе, в момента всички работим за клуба. Не сме много хората, които сме тук. При нас в момента, при мен ще ми помагат Станимир Димитров и Николай Кръстев. Предизвикателство не бих казал чак толкова. Аз обичам да работя с млади хора. Кога съм постигал успех и кога не съм постигал, трудно е да се каже. Но в момента аз ви казах, успеха ще бъде до година, ще се знае успеха какъв ще може да бъде. Защото в момента стабилизацията на клуба е на първо място. На второ място ви казах така, школата да проработи още по-добре от това, което е. Аз съм сигурен в тази школа, че ще работи добре. И в момента на трето място поставяме мъжкия тим. Но до година ще бъде вече малко по-различно.